случва на човек да се оставя да бъде победен от трудностите и от грешките на съдбата. И това го разбирам, защото и аз в много от случаите чувствам, че се случват много несправедливи неща, които не е трябвало да се случват и не е правилно да се случват. И не го намирам за правилно да се случва, но когато вече се е случило, то е факт, така или иначе. И един вид не трябва да се оставяме на тези грешки на съдбата. Колкото и да ги намираме за несправедливи, не трябва да ми се оставяме да ни побеждават. Трябва да се изправим и противопоставим на тях. И доколкото имаме сили, да продължим да се борим.